Здравейте, добър вечер на всички. Добре дошли на нашия пореден проект, който се казва Музика портрети. Така нарекахме този концерт. Аз и моите колеги и с голямо удоволствие го направихме, защото портретът е онова близко нещо, което показва както положителни, така и отрицателните черти в близкия план. Аз ви обещавам, че ще видите само положителни емоции, перфектно камерно музициране и съвсем нови, чисто топли пиеси, които сме подготвили специално за вас. Това, което чухте, е сюита на Костадин Льолев, която напоследък стана неизменна част от нашия репертуар. И почвам да ви представям гостите съвсем по-лека, съвсем спокойно, защото това са хора, които вече имат своя път, имат своето място в фолклорния ни жанър, имат своето категорично място, бих могъл да кажа. Първите ни гости, които ще представим, те ще пеят няколко пъти с нас в различни форми. Това са едни момичета, които през вече далечната 96-та година се намериха в хор Мистерията на българските гласове и Милен Иванов, техният диригент, направи от тях един невероятен квартет, който разнася славата на България, на българската фолклорна музика навсякъде по света. По-късно ще кажа още нещо за тях, но сега вашите аплодисменти за Ева квартет. Казват за тях, че са най-добрия камерен женски вокален квартет. Казват за тях, че пеят еднакво както на запис, така и на живо. Аз смятам, че ще се убедим всички в това. Първата пиеса, която ще изпеят момичетата, се казва Лазарица. И тя е на Николай Кауфман. Слушаме Лазарица в изпълнение на Ева квартет. Все те падна Лазаре,
Мами, момци, деле. Лазаре. Мами, момци, деле. Лазаре. Висока летва, вокално майсторство. Продължаваме натам с една съвсем нова пиеса на Ева Кватет. Тя е написана от сопраното Гергана Димитрова, която много от вас вече може би познават със своя самостоятелен проект Била нога. Песента е изключително любопитна и вече е в техния репертуар неотменно. Нарича се Йова. Ева Кватет, Йова, автор Гергана Димитрова. Следващата пиеса, която ще чуете, песен, я сложихме не случайно за тази вечерния концерт, защото така започна малко да се спекулира и много пъти сме говорили за вокалното ни изкуство и за това, че
всички по-нови хорове пеят репертуара на по-старите хорове, че малко се пише вокална музика, особено камерна. И това, разбира се, не е добре за българската хорова музика. Но тази песен е написана в 96-та година и от тогава е неотменна част от репертуара на Ева Квартет. Тя е от една от песните на сестри Касянови. Ще чуем в едно невероятно изпълнение на Евелина Спасова. Песента се казва "И би шега". Гергана Димитрова, София Ковачева, Евелина Спасова, Даниела Стоичкова, Ева Квартет.
докато те си поемат дъх за още участие в нашия концерт, аз ще представя една от последните ни пиеси, която е по музика на Кръстю Димов, на Недялко Недялков и на Костадин Генчев. Аранжиментът е на Костадин Генчев. Нашите прекрасни каваджи, солисти на новата ни концертна свита за три кавала. Солисти Недялко Недялков, Кръстю Димов и Костадин Генчев. Thank you.
Дяко Недялков, Христо Димов, Костадин Генчев, Оркестър за народна музика на Българското национално радио, Концертна свита за три кавала и оркестър. Аз ще поканя следващите наши гости, които сме обявили и с удоволствие поканили. Това са един дует, който през последните години се установи трайно в кариерата, зае онази ниша от дуети, които в този си вид, в този жанр просто липсваше и направиха вече втори албум. Чести гости са на събития, на концерти. С удоволствие каня солистите на Националния фолклорен ансамбъл Филип Кутев, а тук при нас дует Христина Белева и Петър Миланов дуо. Докато те си оправят всичките жакове, педали и други такива съвременни средства за добро озвучаване, аз ще кажа още три думи. Христина Белева от Айтос, дълъг път измина до София, през музикалното училище в Котел, през музикалната академия в Пловдив, през ансамбъл Тракия, до националния ансамбъл Филип Кутев, свири с Булгара и с много други формации. И сега е при нас на гости, в първо студио на Националното радио, Петър Миланов. Какво мога да кажа повече от Петър Миланов? Той е от Кюстендил, завършва средно музикално училище Широка лъка. Има съпруга и прекрасно дете и живее близо до София. С удоволствие представям отново Христина Белева, Петър Миланов дуо. Thank you.
Thank you.
Кристина Белева, Петър Бионов до... Тяхно име за аплодисментите. Скоро една позната каза, много са ви кратки концертите. Аз си казах, днешния ще бъде около 340 минути общо. И ще посвирим малко повече, защото има какво да покажем. Сега ще представя като солови изпълнителки Ева Квартет. Една песен, писана от Георги Андреев преди доста време, може би 10 години. Песента се казва Запали Доне Борина, а солистка е Даниела Стоичкова от Ева Квартет. Стоичкова, Ева Квартет. Още една солистка ще представя от Ева Квартет. Това е Гергана Димитрова, която е родена в град Плевен. Завършва средно музикално училище Плевен, след това Софийски университет. Много част от Ева Квартет. Песента е съвсем нова. Правихме преди няколко месеца на концерт във Варна. Нарича се Бели Лагинка. Аранжиментът на Бели Лагинка е на Костадин Генчев. Гергана Димитрова. Bye.
Лиляна Димитрова. Добре, ние се връщаме на вълна Гадулки. Ще чуете една от хитовите ни пьеси за този сезон. Тя е на нашия колега Пейо Пев, който ще свири и солото. Аранжиментът е на Георги Андреев. Инструментариумът е интересен. Тя е написана за сол Гадулка, две виоли, чело и китара и се нарича Разлъка. Музика, изпълнение, Пейо Пев, аранжимент Георги Андреев. Thank you.
Пейо Пев, Димитър Станков, Ива Йотова, Николай Антов, Емил Юрганов, Разлъка. Така, ние ще продължим с още една солова песен. Тя е на Евелина Спасова. Песента се казва «Не заспали, Яне». Евелина Спасова, Ева Квартет. Евелина Спасова. Сега имаме още една хубава пиеса, която ще представиме почти в дует. Ще покажем зрелостта и младостта на едно място. Ще изпълним пиесата «Горбечи» по музика на Димитър Лавчев, изпълнение на Димитър Лавчев и Христина Белева.
Димитър Лавчев, Христина Белева. Сега лекичко разнообразяваме в друг стил, в друг жанър, в друго трио, което сега набира инерция. И се радваме, че двама от триото са наши колеги и че те ще свирят едни много интересни пиеси. С голямо удоволствие ви представям Ангел Димитров, Николай Антов и Атешхан Юсейнов. Те ще свират едни интересни пиеси с заглавията Захар в кафето. Да, и Фламенко в 11-8. Триото се нарича 3G. Има няколко превода на това. Аз ще спестия половината и ще кажа само едното, че това са трио китари. Иначе след ефира ще си обясним повече. Ангел Димитров, Николай Антов, Атешхан Юсейнов.
Ангел Димитров, Николай Антов, Атешкан Юсинов. Ние сме почти накрая. Ще поканя отново Ева Квартет, за да изпълним две песни заедно с оркестъра. Едната е написана през 2002 година за ансамбъл Тракия, част от спектакъла Хубава Яна, казва се Петлите пеят. Другата е най-интересна мохамеданска песен, Барем да е мома. Петлите пеят, Ева Квартет, Оркестър за народна музика на Българското национално радио. Thank you.
Гергана Димитрова, София Ковачева, Велина Спасова, Даниела Стоичкова. Благодаря ви. Последната наша пиеса се казва «Барем да е мома».
Благодаря ви, приятели, че бяхте с нас тази вечер. Ева Квартет, Григана Димитрова, София Ковачева, Евелина Спасова, Даниела Стоичкова. Кристина Белева, Петър Миланов, до... Костадин Генчев, Недялко Недялков, Христо Димов. Димитър Лавчев. Пейо Пеев. Ангел Димитров, Николай Антов, Атешкан Юсеинов. Оркестър за народна музика на Българското национално радио. Благодаря ви, че бяхте с нас. Оркестър за народна музика на Българското национално радио. Благодаря ви. Добре, ще свирим още една пиеса. Thank you.
музика на Българското национално радио. Благодаря ви, че бяхте с нас на музика Портрети. Благодаря ви. Няма да спираме да ви израдваме с други интересни проекти. Благодаря ви още веднъж. Благодаря на Ваня Монева и на целия екип в апаратната. Благодаря, колеги.